Здравейте хора! Здравейте хора, аз съм Ачката и това е хака на Clash Royale. Той излезна и имаме да отваряме, нека да пусне малко звука, Legendary честове. Аз имам абсолютно всяка карта. Сега съм направил един Legendary дек. Сега да отворим честовете. Пада се Принцес. Отваряме и този. Пада се Ice Wizard. Добре. Това е Night Witch. На макс левел съм ги апгрейднал. И отново Ice Wizard. Сега може да ще ви покажа. Както виждате, бандита и Night Witch са ми на макс левел. Може да поотворим малко Super Magical честове. Да се майнер. Чакайте по-бавно, че нищо не се вижда. Тесла. Зап. Елит Барбериани. Бон Тауър. Барбериан. Батълран. Това не мога да го прочета. Да, това не мога да го прочета. Мирор и Спарки. Супер Спаркито ще апгрейднем. Струва 5000 за апгрейд. За втори левел. Аз го апгрейдвам. И както виждате, новата карта. Аз ще апгрейдна на колкото мога. И може да сложа някъде, примерно на... Не използвам Night Witch-а, но не ще го сложа. И това ще бъде от този клип. И надявам се да ви е харесал. И чао!